Здравейте, колеги! Темата, която ще коментираме на нашата поредна среща, е свързана с оценката на труда. С един от най-важните въпроси, касаещ трудовите договори. Как да формираме заплатата? Ще говорим за един от най-модерните начини за атестиране на персонала. Отиде си времето, когато всички получавахме равни заплати. Сега всеки трябва да получава толкова, колкото е изработил. Затова въпросите, свързани с оценката, с атестирането на труда, стават изключително важни. Ще говорим за различните модели на атестиране. Ще говорим за това, кое е важно, когато оценяваш един работник. Ще говорим за възможността на работодателя да коригира работната заплата. Не само да я определя, но и да я коригира. На всички е ясно, че работодателя може да увеличава работната заплата. Въпросът обаче, който много често излиза, е може ли работодателя да намалява работната заплата и ако може, как да го прави. Друга тема, която ще говорим, това е за почасовото заплащане на труда. Много често се твърди, че в България е невъзможно почасово заплащане на труда. Искам да ви убедя и на базата на законодателството да коментираме възможностите за почасово заплащане на труда. Заедно с това ще говорим за различните бонусни системи при заплащането. Ще говорим за така наречените постоянни и допълнителни възнаграждения. Ще говорим за фиксирана част от възнаграждението и така наречената плаваща част на трудовото възнаграждение. Тоест всички онези въпроси, свързани с създаването на вътрешни нормативни актове по заплащането на труда, ще бъдат предмет на нашата среща. Има много нови начини, има много изменения в нормативната уредба, които позволяват на работодателя да даде истинската цена на труда, който получава от работника. Всичко това ще бъде предмет на нашата среща.